Те на спускане... Бурки долу. Майко да не видя. Майко. Поди малко тия прозорци е. Значи сега Велинград, Сърница. Сърница ще ми интересно да е да помаци мръсни. И я го дивя, Сърница я... Ми дава хуй. Сърница учи, минаваш пока язовир до спада. Нали там видя Сърница? Това е от Оня, ма това е от другия край на язовир. Не бе, от Велинград, бе, пуска се надолу, ми каза това. От Велинград се отива в Сърница, бе. А това ме не, ние учим, ще видиш язовир до спад, но от другия му край. Еми не има значение от кой край? Не от към до спад. Що? Защото до спад е, ми извари си Google Maps и гледай, го стей го тоя лис. Това не е работата, за какво сме тръгнали? Бързате да се настаните в Мелник и да спите. Ето го, от Велинград, Велинград, Сърница и язовир до спад. Той след. Иначе другия е тук, другия маршрут е Бело-Юндово. Бело-Юндово, Гоце се Девчев. И тук пак е до спад, Хаджи Джимул, Гоце се Девчев. Гоце се Девчев, Катунци. Гоце се Девчев, Катунци, да го пренебегнем Мелник. И Роженския манастир виждаме до вечера и до виждане. Спите по домовете. Сега аз ли да ти дам акъл как трябва минеш на една страна? Ние чак от тук и те. А, те. Ама на Сиктин. Тъй бъл шофьора умрял. Селски. Ти ми казва сега. Цигни ми лизди. Кюрди, долни, гадни. Та шапка мечо ще е ба, ей. Не закачай тук на джама. Бурки. Аз за Цигов чарк съм съгласен. Цигов чарк е красиво. Но той е близо. Да, той е близо. Цигов чарк е на 10 км от Велинград. Минаваме през Велинград и доколкото там от Велинград, като се пуснем надолу, трябва да слезем от гоце. Просто да ни кажете нещо, много път. Ко те бе? Те плен те бе. Мен, знаеш колко ме бе? Аз 1000 км минах, той ми говори за 4. Ама то тук 1000 км не е магистрала, нали виждаш? Че още по-добре. Че ето спираме разпуска, пък ти там наш къде сме спали, само на едно място. А, да. Да, да? Цигани. Цялата Сърбия спрямо на една бензиностанция за 40 минути. И Белград. И Белград. Значи на две места сте спрели. То Белград, да. Майде, служи ги две. Ама важно да ти шупнах, пък. Е, като не тръгнахме в 4 часа, ще шупнеш. Ей, Балин гори, да. Ти сме Сърница, няма, сега сте там. Що е, там ще е готино да видиш малко широки гащи. А, не, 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 то ти ако ти може да се видиш. Фикс идея. Голем ляма тя. Еди. Че би отта хареса една турки. Не, не, не. Шок, да. Ванката ми каза, даже че има много язовири. Хареса тия язовири. Ами гледай ти, бе, хора, гледайте в интернет, банката му казва, ми отвори по Google Maps. Мешо, я ти си по-грамотен, напиши от Велинград надолу, къде може да следим, да не мога да имам пътство. Велинград Сърница тая, бе. Не се знай. Къде е тази Google карта са да е това? Google Maps, она е чапкавата, не чапка, ами така. Капката. Да. Малко екстремно каране по заводите, ама... А, стане му лошо те, басна ти. Ще не става. Е, сега спрем на Цигов чак. Като се разходим и ще видим оттам какво да взем до изовир до спад. Не бе, топ, виж сега. Най-вероятно може и от двете места. Чакай се, от Велинград трябва да отидем към Гоце. Добре, ние миналия път, като видяхме една табела Велинград 22 км. Да, ама... той беше на стои, куйо, на Сърница. Покрай Сърница там, Сърница е Велинград, сега посока се. Ние минахме до спад. И Велинград и Сърница оставяха в ляво, от бута са 22 км. Нали, път так на 4 мата бяха? Да, да. Ай. Как го е? На Смолен не идва ли, бе? Никой не си ли, бе? Кой беше, бе? На 3 мата бяха. Абе, как е бе на Смолен, бе? Не, бе, на 3 мата бяха, ни отидем в кръшма да идем да пием. А, да. На Смолен съм горе, ма. Да, правилно. Не ни призва едната, поне да фърваме. Тримата ходихме, аз в кръшмата и после ви ходих на дискотека. Жена дед ми решила на манджа. Манджа? То аз вече намирисах на манджа.
Ах, не мога запомня и бах тези видео. Това е батак, това дете и бъл машинист. Чаш план не съм се служил още. Заслужило? Кой ще губи тук, то няма кой да напишува за обаче. Не виж, като набих спирачки и видях какво стана. За да се подпираш. Иначе, що пак не. Колана си и колан, ти ги ми обяснява. Лошо ми е. Да някой път да пази някой път ми е. Меченце? Да. Ще е бъва лошо. Да. Колко ще е бъва? Какво става? Долу ни не знам. Това е тук по-голяма природа. Тук е по-голяма. Значи Цигурчар е на язовир Батак. Къде са? За какво минахме от тук, бе? Аз го не път слязахме от Велинград към този Цигурчар. Сега где ще влезеш Цигурчар? Сега ще излезем от тук, където продължили от Батак, се отклонихме. Те? Ще излезем от там. И ще иже направо Цигурчар. Защото сега ще кажа след малко. Кой е 6 км има до Цигурчар? Ти от тук надясно не чакай. Чакай, сега ще бъде. Конове. Това нове, его е язовира, виж това красота. Катери мръсни гадни това. Цигари. С 1 км трябва да завием удесно. Рязко. Сръчна. Ничего? Да. Не е по-лошо е. Да е. Няма не. Искал лошо е. Културно тогава. Цигурчак. Дай ми се. А се чули какво с сомата? Махто! Калко! Дори се изкурни към гаспи. Че изпекахме по пуря, ме. Майко челно! Значи тук е било някъде. Ма ние от тези сме излезли. Ще пристигнете в 11 часа и 24 минути. Постана. Карайте по мъжния път. Следващата маневра е след 4,5 км. До спад 47 км. Тук налево. Значи после трябва да се върнем тук, тъй ли? Ами да, ако искаме да продължим. То поне тук не е далеч участък. Възможно е поява на диви животни. Участък с много катастрофи. Възможно е поява на диви животни. На диво животно, а? Еги. Играйте сега и техните производни. Баската е съвърваме. Ето ще като параклес. Помак? Аре, няде, слиш по-ре. Помаците ги ебат. Бензин пера. Трябва да върна сега на Никито 2 лева и на Кътсто 12. Почти да ми кажеш, че почти от Велинграда може да се пуснем за път. За спад ли? Вероятно има някакъв път, не знам. Но има това ми кажа, че май прескача в Басида, там Сърдинца и в Чеме. И тук по-моя детка да бяхме минали само. Гали.